мъртвите и му е дал слава, така щото вярата и надеждата ви да бъдат в Бога. Нека да прочетем 1 Петрово, 2 глава, 24 стих. Който сам понесе в тялото си нашите грехове на дървото, тъй, щото като сме умрели за греховете, да живеем за правдата, чиято рана вие оздравяхте. Апостол Петър казва, че нашето спасение се намира в кръвта на Исуса Христа. Святата кръв на Исуса, която Той проля на Голгота. И така, ако някой ходи на църква, слуша проповедите, стане член на тази църква, приеме водно кръщение, върши това, което останалите му казват да направи и въпреки всичко не разбира, че прощението на греховете му, очистването, новия дух и новия живот, който има, са получени поради това, което Исус извърши на кръста, тогава този човек не разбира защо са му простени и греховете. Ами помолих Господа да ме прости и Той ме прости. Имаше цена, която трябва да бъде платена. Греховете на всеки един от нас си имат цена. Ние самите не можем да я платим. Ако можехме, нямаше нужда от Исус и от кръста. Всеки да се спасява сам. Ти изповядай греховете си и там своите и все някак ще се наредят нещата. А сега, моля, отворете Библиите си на 1 Петрово, 3 глава, 18 стих. Защото и Христос един път пострада за греховете, праведният за неправедните, за да ни приведе при Бога, бидейки умъртвен по плът, а оживотворен по дух. Как греховете ни са простени? С кръвта на Исус Христос. Искам да ви обясня следното. Както казах, греха ни е отделил от Бога. С него не можем да се справим само с една изповед, казвайки на Бог, че повече няма да правим така, или само като ходим на църква, плащаме десятък, молим се, или правим така, както църквата, в която ходим, ни учи. Получаваме прошка само чрез проливането на кръвта на Исуса Христа. Библията не казва кръвта на кой да е човек, защото човешката кръв е покварена и омърсена. Имаше само един безгрешен и съвършен човек. Например, в Стария Завет се казва съвсем точно какви трябва да бъдат животните, които ще се пренасят в жертва. Без петно и недостатък. Това е било Божието послание. Пророкуващо, че последната, най-великата и единствената жертва, чрез която нашите грехове ще бъдат изкупени, е безгрешният невинен син на Бога Исус. Той каза, трябва да бъде издигнат. Никой не отнема живота ми. Аз жертвам живота си доброволно и го давам от цялото си сърце. Но Божията правда и правосъдие ще изискат наказание за греха. Ако само му кажете, че наистина много съжалявате и че повече няма да правите така, а всъщност продължавате да постоянствате в греха си, покайвайки се отново и отново и отново, просто няма смисъл. Изповядването на греха не ви отървава от греха, не ви освобождава от него. Колко пъти сте се изповядвали за едно и също нещо? Има само едно нещо, което може да ни избави от греха. И ето какво направи Бог. Той избра да дойде на света като човек. Той прие човешки облик в лицето на Сина си Исус Христос с една единствена цел. Да бъде прикован на кръста и да умре на него като най-великата и последна жертва. В тези мъчителни часове там на кръста, Бог взе греха на цялото човечество и натовари Исус с вината на всяко едно човешко същество и наказанието, което всеки един човек трябваше да понесе. Там на кръста Бог съдеше. Неговия съд се стовари върху собственият му син Исус Христос, който агонизираше. Издигнат на Голготският кръст, Исус извика: Боже мой, защо си ме оставил? Какво преживяваше Исус в тези моменти на изключително страдание? Той преживяваше това, което претърпяват онези, умрели без Исуса, отделени завинаги от Бога. Имаше
едно нещо, което Исус не желаеше. Той знаеше, че ще бъде разпънат на кръст. Но спомняте ли си какво каза за тази чаша? Има ли друг начин? Отче, не може ли по друг начин да спасим човечеството, вместо да изпие тая чаша? Исус нямаше предвид разпъването си на кръста. Той страдаше от факта, че ще бъде разделен от отца си. Няма ли друг начин, Отче, за да не бъдем разделени ти и аз? Ние дори не можем да схванем тази божествена, интимна, чиста, вечна връзка, която имаше между тях. Изведнъж Исус щеше да бъде изтръгнат от нея. Той щеше да умре смазан там на кръста и да плати за твоите и моите грехове. Ще ви задам един въпрос. Кой друг би платил за вашите грехове? Никой. Защото никой друг не е съвършен, освен Исуса, праведния, съвършен Син на Бога. Той доброволно пожертва живота си на Голготският кръст. Точно с тази цел Исус дойде на света да отнеме и моята и твоята вина. Например, ако паднеш на колене точно сега и помолиш Господ Исус Христос да прости дълговете ти и греховете ти и го приемеш за свой личен спасител, заради това, което Той извърши на кръста, знаете ли какво ще каже Бог? Той ще каже: ти си простен, ти си очистен, оправдан, помирен с Бога и осветен. Името ти е записано в книгата на живота на Агнето. Ти си прославен, ти си мое дете от сега и през цялата вечност. Нали си спомняте, че заедно с Исуса имаше разпънати и двама разбойници? Той разговаряше с единия от тях, този, който му предаде духа си. Спомняте ли си, кои бяха последните думи на Исус? Свърши се. Какво се свърши? Какво е значението на тези думи? Значи, че цената за моите, твоите и изобщо греховете на целия свят беше платена. Свърши се. Кое? Божият изкупителен план за спасение на цялото човечество се изпълни там, на кръста. А сега, светлината на всичко, което споделих до тук с вас, а то е истината за свещеното писание и Библията, го сравнете с религията на някои, които казват: ако вършиш добро, Бог ще те приеме. На какво основание ще те приеме? На добрите ти дела ли? Колко добри трябва да бъдат те? Колко време трябва да ги вършиш? Никой не знае. Човека не желае да се изправи лице в лице с греховете си и да ги признае. И с какво толкова можем да се гордеем? Някои казват: как с какво? Аз съм направил това и това и това. Разбери, ти си сторил само това, което Бог ти е позволил. Той може да те свали от сцената за части от секундата. Словото ни учи, че Бог възлюбил света толкова силно и толкова много, че пожертвал единородния си син. И ако някой ви каже: хубаво, но как бих могъл да опиша накратко какво се е случило там на Голгота? Ето как. Може да го направиш само с една единствена думичка. Казваш ти: сетих се. Май любов. Не. Доброта, милост? Не. Единствената дума, описваща какво се случи на Голгота, е замяна. Бог постави, прикова сина си на твое място. Замените с него, та да умре на кръста вместо теб и да плати цената за греха ти напълно, за да можеш ти да получиш прошка на базата на цената, която той плати, и името ти да бъде записано в книгата на живота на Агнето. И да станеш Божие дете през целия си живот и Святия Дух да заживее в тебе. И да имаш лични взаимоотношения с Бога. Да идеш на небето, когато земният ти път приключи, и да му служиш през цялата вечност. Спасението ти се намира в кръста. Така че следващия път, когато чуете: бъди добър, бъди любезен, обичай всички, си задай въпроса: кръста има ли място сред тези неща? Йоанна 3 глава 16 стих. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син. Исус беше единственият достоен заместник, който можеше да умре, пренасяйки живота си в жертва на Голгота, за да може цената на греховете на човека да бъде платена напълно и човека да стане дете на Бога. Ще ви задам един въпрос.
Изобщо някога направили ли сте? Кое? Аз мисля, че никой никога не ме е обяснявал по този